Господин Андреев, здравейте, как сте? На крак с мерак. Въпреки трудностите няма да се отказваме, нали така? Какво да кажа, Мария? Натъжавам се. Защо? Много, защото ще се обърна към господата. Защо вие, господа, сега ме безпокоите? Изборите, избори. Какво от това? Ние сега няма да гледаме изборите, ще гледаме това, което се случва с нас. Когато излъчихме репортажа с тебе, доста хора реагираха. Един възрастен човек даде 50 лева специално за тебе. Митко Карамачев, аз ти ги дадох. Той е човек, който винаги помага и винаги, когато правим репортажи за хора в нужда, той се включва. Вчера при нас дойде един господин, който пожела да остане анонимен и остави едни 800 лева за тебе. Аз съм тук, за да ти ги връча сега. Ще кажа тога. Общината ми дадоха, къщата ми изгоря, дадоха ми 100 лева помощ от общината. 38 години съм бил учител. Те са ти дали 100 лева, но сега един добър човек реши да ти даде 800 лева, с които да си подпомогнеш нещо. Не се разстройвай, моля те, идват хубави празници. Радвай се, че има хора, които помагат. Ох, благодаря. Благодаря на всички, които се отзовават на моите страдания. Страдам си. Вътрешно си страдам. Не исках да го показвам така, ама я досахна на тия 100 лева, там исках да ги скъсам. Ама нямаше общинари. 100 лева. Не ги късай. 50 лева давах надница на майстор. Не ги късай, не ги късай, не се ядосвай. Ние вярваме в доброто и хората, нашите зрители отново го доказват. Ето сега така с най-голямо удоволствие ще ти предам тези пари, които, пак казвам, са от наш зрител, но той пожела да остане анонимен. Така се прави добро, не се казва от кое. Аз ти предавам тези 800 лева, които надявам се ще ти свършат работа за покрива. Ох, не покрива го платих. Тавана, още малко ще го поправя него. Но... Сега вярваш ли ти в добрината на хората, на обикновените много, хора? Много вярвам, много. Да. Искам да си купите нещо за Коледа на трапезата, да не ви е празна. С тези пари ще имаш възможност да посрещнеш коледните празници малко по-спокойно. Да, така е. Благодарим отново на нашия зрител, който се отзова. Ох, благодаря само с обич, с любов, с добрина се благодари. А не. Благодарим и на него, благодарим и на господин Карамачев, които се отзоваха. Пожелавам ти светли празници. Пожелай нещо ти и на всички хора, които ни гледат в момента. Ами, нък са живи, здрави, да помагат. Да помагат. Кой да може? Не на мен. Аз искам последно на мен да помогнат. Последно. Аз си отивам. Аз съм на 84 вече. Не съм вчерашен. Ти не си вчерашен, но Господ решава кой, кога и къде, нали така? Така е. Добре, благодаря ти. Отново благодариме на зрителя, който така доста щедро постъпи и даде тези 800 лева за господин Андреев, както и на господин Димитър Карамачев, който също помогна и ти връчихме 50 лева от него. Пожелавам ви светли празници. Благодаря.